Но им причам на картоф на жар. Буквално. Така, видели сте заглавието на клипа, така че сега сме в колата и отиваме да купим картофи. Но, още нещо, което ще можете да видите, което го няма в заглавието. Вчера сънувах как свиря на китара много добре и се замислих, че от много време искам да си купа китара. Така че това също ще направим. Отиваме да вземем картофи и това. Нека палим колата и да тръгваме. Та, взехме китара, някакво обясниха ми нещата и този на касата ми дава бележката, аз съм някакво... Бележката е гаранцията и тя ми вика бележката, да, бележката е касовия бон и аз съм някакво гаранцията е... Както и да е. Да се махаме от консуматорския мол. И да отидем да наврем няколко картофа в ауспуха ни. Взехме китара, да. Но по-важното, взехме картофи, картофито, килото за 1,20 лева, айде. Ей сега. Аз ще съм Поко от Brawl Stars. Толедо, примера. Има един малък проблем. Нямам си идея как да свиря на китара. Но ще се науча, Не, шегувам се, това е моето гъбче сега. Последен път искам баса да чуя. Някое друго видео. Сега не. Не знам, вие не сте ли чували? Аз не знам за вас, но съм чувал някакви ядосани съседи. Примерно, слагат картоф в ауспуха. Сега моят ауспух не е от най-чистите, но според това, което ще направим, е на път да стане. Или ще станат парени картофи, или варени, или суте, или пък печени. Да си вземем картофките сега. Айде. Така. Това, което мисля, че ще стане обаче, тук ще гадая. Странно ми е въобще това злодеяние, защо е толкова хората го правят. В смисъл, ще щупи колата ли? В смисъл, такова налягане прави, че според мен ще го изстреля просто така. Пух. Нека да видим. Бой! О, да ми се щупи колата. Това ми изглежда много смешно. Причината е глича.
Йоу! You fucking... Вие видяхте ли това? What the fuck? Мирише на бензин, не е хубаво. Но... Яко. Мен прича на картоф на жар. Буквално. Много е суров, но... Не е живот. Yo, ready? Честно казано съм малко разочарован. Добре, имам идея. Ще ги преместим по-близо и ще направим още един последен път. Това пък какво беше? Надявам се да ви е харесало безполезното видео. В крайна сметка нищо кой знае какво не стана, смисъл това, което очаквах, буквално.